Здравейте, приятели! Взех на Дария канала и сега аз ще снимам какви подаръци ще има. Тук що свалих играта. Сега се казва Тока Бока. Много хора знаят. Според мен много хора знаят. Но защо харесват повечето хора? Защото в нея може да справиш някакви хора и да правиш истории, например, да правиш истории, момиче са изгубили, пък някакви други, каквото си решите. И сега ще отворим драйвчетата, ама трябва първо да се таковат къщите и ще видим драйвчетата и ще свърши видеото. И ще правим някакви истории. И как казах, взех на Дария канала. Да. И сега чакаме да отида в драйвчетата. На вас случва ли ви се винаги, като са всички готови стаите, веднага да трябва да отида в някаква къща, блок. И сега ще ме закара там сигурно, но първо трябва тук също да се направи. Чакаме и ще отворим драйвчетата. Аз ги наричам драйвчетата, но не знам как вие казвате. Подаръците не знам, просто как искате си наричате. Не е проблема, разбира се. Вие си знаете какво правите. И сега да отидем там. Хайде. Хайде. Сега отиваме на там. Ето, не знам защо показва някакво кръгче тук. Защо? Не знам. Така. Айде да ги отворим. О, само едно. Едно. Много яко. О, да. Точно за това. Ама ние не направихме още хора. Ще направим. Мушкаме вътре. И го даваме на някой. От тук. Чао, хора!